станахте шампиони, как станахте шампиони, знаете ли? Да ви питаме ли ние? Еми е, тогава защо? Ама е малко по-добро се уважаваме. Ми... Вас пропусти на вашите играчи в нападение и тези пропуски на Зоран Златкорски не се ли дължат на точно това, че те са били сигурни в победата? Аз, примерно, не съм бил сигурен в победата, както вие си, гърлото ми е паднало. Ако знаех, че матчът така завърши, не ще седя спокойно на пейката и няма да казвам нищо. Нали? А при мен аз такова нещо не съм усетил, ни ми е казано, нито мога да знам. Има ли оговорки, няма ли оговорки, това съм, мисля, че... Ние сме много така нителни българите, показваме го винаги. Аз съм израснал в Благоевград, те не победиха в Сандански, сега 10 пъти говоря с тях как ще играят, смачкаме ги Ботев, обаче ето става обратно, какво да направя? Сега да кажа, че пини са продали матча, така ли трябва да кажа? Може, възможно е, но аз не мога да кажа и не го знам. Разбирате ли? Играта на Локомотив показа това и тези съмнения се оправдаха, поне лично за мене. Ма, аз не мога да отговарям за играта на Локомотив Пловдив, аз отговарям играта за моя отбор. Ако е така, Акалски трябваше да пусне тия три пъти, за знаме, първото време са мисли, него една да пусне, нали? А то момчето с риск на контузия ги спасява. Са... Как аз да... Не знам, не... Само знаете, че не е достатъчно всички играчи да знаят за тази оговорка, може двама или трима, максимум, са достатъчно. Еми, ако има такова нещо, аз не го знам и не мога да ви отговоря. Вече трети път ви казвам, че... Колеги, други въпрос. Аз имам един последен въпрос. Понеже бяхме на публиката, все още е мнение, които искаха да ви задам въпроса. Не можахте да направите малко по-културно, но беше по-добре. Въпросът е пак един, защо се върти тук. Същите въпроси мога да ви задавам и аз, нали казвам. Питайте Ботев и Пирин, как... Това е, ама... Вие ми задавате такива въпроси, които ако аз ги знам, ще ви отговоря. Мога ли аз да знам да ми... Да, верната, че човек иска, но явно не само желанието стига. Това, което казах, представям, че ако може да победим трети мача, един го пропуснахме. Но трябва да бе ясно, че преди представници казах също така, че се опасявам да няма, подценявам да няма отпускане. Явно това се получава и мисля, че вината е моя, че не можах да ги мотивирам и да ги накарам да играят така, както играха през тези мачи, които бяха изминали. Това, което мога да кажат, друго пото да кажат, вие се ме видяхте на терена, че не беше този Локомотив, който беше преди че се срещи. Митко Лешев. Господин Съдуков, казвате, вие видяхте, значи се доверявате на нашата преценка, тя не само журналистите, а на всички, които присъстваха на матча, че Локомотив не игра този матч. Не дараха всичко от себе си и това е ясно, естествено. Освен, че искате три победи, до края казвате, че искате, че Локомотив ще играе за името си, така ли се играе за името Локомотив? Така е, не може да си играе зимато. Няма е тази борба, няма го тоя хъс. Но явно това, което пишете вие няколко седмици, знаете за какво става въпрос, явно не дойде вече доста. Имаше и други слухове за Мигьор Перник, но там играхте много по-добре. Днес имате две положения през първото по време, ако мога да ги нареча. Положение през първото по време нямате нито един удар към вратата. А на какво се дължи това и защо Локомотив Пловдив не игра и вината ваша ли? Аз преди малко казах, поемам цялата вина за загубата и явно не можах да ги мотивираме да играят така, както се играе преди ще се среща оттам нататък. Може би знаете факта, че Даксон за цял матч има три точни паса? Питайте него. Тук аз искам да допълна въпроса, по мое мнение Даксон и... Не само Даксон. Значи най-вече Даксон и мече, че в тясната ви зона беше безобразна. Който не реши, той не влезе. И съответно всички атаки на Вихрен опасни, над 15 положения идваха оттам. И Вихрен Петлешко се чуди, защо не сте сменили мече, че в положение, че беше най-втори на терена.
Силно се чудех, господин Петлешков, само че господин Петлешков сигурно не му е ясно, че нашите три смени бяха принудителни, което вратар е, вижте как, на полувремето има леко разтежение, болки отзад на крака Делибашич. Караманов 10-15 минута на второто по време обърна Глезена и какво правим от там нататък? Значи, ако мога да смена, бих минал доста хора, не само Мечеджиев и Даксън. Фейерплей ли беше този двубой днес? Коя партията ера фейерплей? Тута посто. Си тута посто, но кога при джогари, при лаворарно, но кога при разкесарено. Да, значи ние сме далече от семействата си, тука сме за да работиме сериозно, да играеме, не сме да се шегуваме.